Не казва на никой от тези, къде се намира този старо. Давай. Значи свърши батерията. Сам се закача едното въже отдолу. Едно късо въже има. Ето го къде е късо. Късото над какателната става. Крипета навиваш и стегляш. Минава въжето едното отдолу, притягаш край, задния крак е фиксиран. Горе може крипета да се освободи. Значи, това е вид отпред. Направихме един преден скрипет, обаче не се оказа много удачен. Изтегляме предния крак с задния, който е. Предния се използва да притеглим кралата, ако не ще да влиза за колана, я връзваме и дърпаме напред, ако не ще да влезе в станока. Значи към станока, тук има шток отгоре, удобство да закачиш флекса, удобство за ножа. И тук имаме такива екстри, ниски, дъска, по която се пише коя какво и се случило на кралата. Господин Сарадов работи много вещо. Американската школа са личи. Значи тя ще го взема като размер, ще ви го нарисувам и заедно с една снимка към станока ще я приключим. На той нарисуваното.